Само дружество с неограничен брой акционери ще гарантира съществуването на ПФК Берое и неговата детско-юношеска школа. Идеята е отборът емблема на Стара Загора да се превърне в общоградска кауза с широка обществена и финансова подкрепа. Само преди няколко седмици феновете на футбола в Стара Загора не вярваха, че скоро ще могат да подкрепят любимия си Берое на градския стадион в мач от А-група. Сега, когато до старта на пролетния полусезон остават само 14 дни, привържениците на тима се канят да препълнят трибуните. Това стана възможно след решителната намеса на инициативен комитет за спасяването на Берое, който направиха ветераните, легенди на тима, с идеята да не бъде прекъсната близо столетната история на футбола в града. Ако ние в момента не се обединим, целият град, всички, които обичат Берое, да го спасим, без да коментирам юридически казуси, съдебни процедури и така нататък, просто 20 дена няма да го има Берое. И вие всички, че го знаете, че ако в момента тези хора, които се съгласиха и дадаха воля да се финансира клуба, а пък що се касае за самата съдебна процедура, тя е надълга. Какво ще се случи там, никой не знае, разбира се. Варианти са много, но аз на този етап не искам да ги коментирам, защото наистина варианти са най-различни. Важното в момента е отбора да започне да играе футбол в А професионална футболна група. И смятам, че това е най-важното. Тъй като няма пречка господин Банев, разбира се, по някакъв начин да индикира, че също ще участва в финансирането. Няма проблем. Всичко е възможно. Аз за това ви казах, че никой от нас и от присъстващи тук по никакъв начин не се стреми към някаква собственост в този клуб. И нямаме такива амбиции. В ход е процедурата по несъстоятелност на ПФК Берое. Първото заседание на съда е насрочено за 18-ти този месец. В момента дружеството се ръководи от синдик и има правомощия да сключва договори с футболисти и да картотекира играчите в БФС. До края на първенството отборът е осигурен и финансово. Финансово отбора до края на сезона е осигурен с всички необходими средства. В момента днес е времето да покажем всички подкрепата си в най-трудния момент и любовта си към отбора. Но всъщност по-важно е не дали са осигурени сега средства, а да се изгради една солидна, здрава основа, една изключително градска подкрепа, многочислена, която би позволила отбора години напред да бъде и финансово осигурен, а и обществено подкрепен от целия град. Това може да стане само тогава, когато не един, двама или пък 5-6 души се заемат с финансовата издръжка на отбора, а когато това стане дело на стотици, на хиляди старозагорци. Как смятате да процедирате от тук насетне? За сега знаем, че Христо Ковачки е готов да споделя финансовата издръжка на отбора, без да иска да става негов собственик. Той би осигурил не повече от половината средства. Другите средства, мисля, че 160 хиляден град би могъл да ги осигури. Аз се надявам и затова работим да се изгради едно акционерно дружество, в което всички, които искат да финансират отбора, да станат акционери, но акционери, които не чакат дивиденд, които знаят, че капитала си, този какъвто те решат и имат желание и възможност да запишат, биха давали следващите няколко години, тъй като финансово независим отбора може би бил станал след 4-5 години, но до тогава той трябва да бъде изцяло субсидиран. Ако има хора, които гледат и това интервю в момента и искат да потърсят връзка с вас, към кого могат да се обърнат? Дали към инициативния комитет? Разбира се, към инициативния комитет от клуба на ветераните. Ние ще популяризираме скоро телефони, сметки и всеки, който желая, би могъл да запише без да бъде ограничаван в размера на капитала. Средствата, които ще постъпят в сметките на отбора, ще бъдат разпределени от инициативен комитет, а в него участват имена доказали се в футбола на Стара Загора.